Дами, дами и господа, казвам се Антони Найнов, представител, собственик, създател и лидер за груп W и медията и радиото, или по-точно това, което сте чули от трите нови медии. От моя ръководство, знаете, че съм медиен създател на медийна организация, радиоорганизация. My name is Антони Найденов. One of the general manager from creating a big organization from media and radio, or I hope to don't translate with not bad things what I say now. I'm the boss on the bosses on the boss in the media and radio in New York group double and медии и радио. Това, което исках да кажа, че новият термин по изразяване е създател на организация от медии радиа или компания създадена от медии радиа, или по-точно нашите български медии, държавните медии, държавните радиа, включително и чуждестранните. Относно дали са майката ли? Майката съм, относно и бащата, относно и сина, защото съм един. Относно самата организация, фирмата, компанията, акционерното дружество, НПО, непрестъв фундация, банка, какво със сети съм го създал вече в реалност. Допълнително, каква е логиката, новия стил, даже днеска си го казах по съвсем друг начин. Не ви ли малко неудобно, като пазара, да ви слушам мненията, че не ви се работи за 1000 евро или 600 евро, 1000 евро заплата в София, извън София. Като аз един проект от Луп 005, те от Австрия винаги, за тях съм затворник, но за останалите те са затворници, аз не. Е, каква е разликата? Питайте канцлера на Австрия и колегата в Германия. Може би българ се направи един подарък, или и руснаците, но това, че с дисплея, като слуша музика, то е Руската федерация вече не че е имало някакъв проблем, а просто руснаците искат да покажат, че след като в космическите технологии, моля ви се, не засягайте България, защото вече не знаем какво да правим относно САЩ и Русия, но със мен ли? Аз съм един. Относно 5 години нещо, което заслужаваме на работата, дали представлявам доматите за Австрия за 600 евро, както преди 2012, след 2012 година в А1, или примерно краставици попеши във фермите в Австрия, то едно е също. Но и аз имам ни принцип, когато не си сам и носиш отговорност и там, и тук и там, и в други държави, не е лесно. Каква е отговорност? Има нещо, което трябва да си го взема, дали е сърцето ми женско, българско чужестранно, животинка, включително и човек, пак той е животинка. И аз съм животинка, но съм човек. Допълнително, какво мога ви кажа, аз лично не приемам за нормално и не е приятно да се изразявате вашите мнения тук, критика на служителите си, на шефовете, примерно, шефове на шефове, представяне на представяне на клиентите. Това е. Какви агенти? Аз съм агент, сътрудничен на себе си, представлявам себе, защото съм глобален продажник. От моята си организация продавах себе си глобално в Нью-Йорк и сътрудничам на себе си, съм агент. Разузнавач съм от бизнес сектора на себе си, контрразузнаване от себе си, от бизнес сектора, от група Residential Union, но не съм взел нищо, което да е буквално да съм го взел на частника и да изкарам някой лев, ако мини номера. Така е, в Добро София, нищо лично. Това е честита Коледа утре. И до година. Относно какво съм мислял ли? Те много майки ми влязаха в главата, те влязаха в тях, но когато кажете лут, и чакайте малко. Трябва да гоните хората последните 5 дни. А кмета каква е? Луда. А предния кмет лут. А по-предния кмет лут. Еми, но се знам, господин Стефан Стоянс, какви приятели имате да ме възнащат за карите там за уния 140 хиляди долара евро от Руската федерация, от Евразийския съюз, прямо България. Какъв кмет от СДС? Кво ма плащате?
Не знаете за разликата. Такъв съм, бос, Нью-Йорк. Вие сте бивш кмет. Нормално. Господин Борисов, бивш кмет. След това бизнесмен, после премиер. Нормално. Раста между мен и останалите, знаете ли каква е? Госпожа Фандъкова, нормално. Обаче това са публични хора. Публични политически лидери на държавата, въпреки всичко. Но моят въпрос е, защо трябва да се учим взаимно, да се изразяваме по този начин, а ако мини номера, то така управляем България. Вас да мързи в общината да бойдисали и винаги имате спор с частника и държавното общинско. Ви ли малко удобно? Централно. Булеварда добре, сами го изчистехте. А защо не писахте камионите и резервите да се пръска за коронавирус COVID-19? Вечерно време. Няма да през деня. Какъв е проблема? Как слушате музика от Южна Северна България за София към Бургас, София към Варна, магистралите по този начин автомобилите, като са различни заедно? Ето, гледайте. Става в момента, ще видите. Това е автомобил. Това е второстепенен път. Е, сега виждате три автомобила. Задължително, аз имам разрешение за това нещо. Защото ще ви кажа какво е разрешение да го правя. Ако има някаква злоупотреба, мен ще ме намерят тези, които трябва, не тези, които си мислите вие. Да го кажа, това е разът между регистрация и пререгистрация. Гледайте, двустепенен път не могат да прочистят правилно, това и след това да чистят. А първо да чистят, после това. Ми хигиен, ме магнус. А за телефоните с електричество, с топлофикация, софийска вода. Ви ли малко неприятно? Да гледате някакви сайтове с камерата. БГ камера, защото имате български телефон с камера отпред и отзад. От този какви сайтове гледате, ами аз гледам същите. Масово, новини, мода, всякакви медии новини. Но се знам, просто ми неудобно, но относно графит, фамилия, в Австрия е така. Това е европейски православен християн, евразийски, израелски стан, син. И аз съм един син спрямо майка си баща, с която е създал организацията в груп. Дал пък аз съм майката и бащата съм един. Сега за биологични родители и хора, които се мислят по този начин, така е. Но ще ви дам един съвет. Следващия път, когато кръстите някакъв човек на под моята възда, той е свършен вече. Един съвет. Ама това не е начинът, който вие си мислите, защото няма да има начин. Преди мене и след мене, за 20 лет за автомобила, за служителско менеджерско семейство надолу, спрямо дъщерята, пък и сена, пък за последните 5 години вие беше малко неудобно от радиата медиите да се изразите по този начин. Знаете ли как се гради нещо някакъв човек? Ами научете се, аз моите 148 харесвания плюс 482 са с разликата, спрямо бивш кандидат общински съветник в София, в Нью-Йорк, в Европейски съюз и Евразийски съюз и кандидат кмет на район Лозенец. Но се извинявам, мен ми харесват, моля ви се, не ме харесате те, които сте шумометърни и много шум с много голямо мнение. Не ме харесвайте. Да ми гледате YouTube канала и да ми харесате снимките в социалната мрежа, Facebook, Twitter, международно, с мнението по ония да дразните шофьора да дразни то от радиото, с телефона, с хендсфрито, защото вие мразите и останалите. С шоптението, спрямо радиатор и така. Спрямо мнението, трябва винаги се изградате правилно. Аз съм зло. Всичко добро. Но относно грешките, аз докато пея шумометърно, сигурно ми минава всякакви актьорски състави в мозъка ми. Да бе, то е нормално. Само че не знам как е за военно-медицинска академия с оптиката, дали правилно са оправили проблема, защото съм един, какво ще кажа? Що отразите военните от ВМА-то и от полицията, от МВР болницата и от Министерството на отбраната, Министерството на вътрешните работи и правосъдието? Аз съм от правосъдието настрани. Според образование, но и аз съм имал. Но и още едно нещо. Когато някой прави нещо и се превърне в отказ в дело сам за нещо, за проверка, нещо нормално, нормално, нали, нормално, както и препоръка, критика, жалба, оплакване, молба, едно и също в един разговор,
всякакъв телефон, всякакъв телефон и възмущение. Знам какво ви се иска, да ме убите, защото завиждате. Ми убивайте там, без да убивате икономически държавата. Това е което мога да кажа. Ще умете какво съм мислял, не гледам да не мисля. Гледам да сложа малко повече филтри в мозъка с наречено храна, но и със зъбте. Знаете какво е? Падат ти филтрите в мозъка, качат ти филтрите в мозъка. На едно джи електричество, това и го правят нарочно и ви доставя удоволствие. Да ме ми неудобно да спрявате реклама на вашите съседи и съседки и така нататък спрямо бизнеса, ама ви си останахте едни селендури. Това е. От този земеделието ми, дали имаш земеделска земя или не, или изкараш някой доход, кой знае какво останало, аз му плащам, кой няма плащам. Кой няма плащаш, бе, човек? Аз плащам на сес моят доход, бе. Кво гледаш? И имам задължения в България и пак спазвам дисциплина. Това е. Кво да ви кажа? Той доходите ми са 1200-1400 лева за моята възраст. И не го използвам това нещо. Нормално отивам в Европейски съюз. Това е. Но малко по... За музиката и филмите малко по-така. Защото се използва злонамерено. И аз поне съм се оплакал правилно. Че не симулирам, не трябва да по никакъв начин. Гледайте, гледам си асфалт. Вътре с асфалта, като някой си помисли това нещо. Всичко добро.